Бил съм на 5 годинки и тогава помня, че имах едно колело, което е на 3 колелца. Аз съм роден в едно село, което се казва Мадрец, и живеем на единия край на селото, пък на другия край живее на баба ми, на майката, и аз решавам да отида на гости. Но това е на 1,5 километра. Тогава селото се строи. Прави се път по тези други технологии. Сега няма да разкажем за тях, когато трошения камък се чукаш на ръка. Имаше такова време и аз тогава по това време съм роден. И съм стигнал съответно там и там съответно са селите изплащани, защото аз, нали, коли, хора, 1,5 километра, малък, нали, и почват да ми се карат, а пак аз отговарям, съм казал на баба си, аз крайния край искам да строя път, ще видя как работят хората. Днес тази история се обръща и доцент доктор Николай Михайлов учи студентите на тънкостите при изграждането на пътища и магистрали. Километражите на специалистите, които работят в най-голямата българска компания за проектиране, строителство и ремонт на пътища, са навъртяли няколко стотин обиколки на земното кълбо. Наскоро новата емисия акции на компанията доведе до презаписване от 1480 пъти. Небивал рекорд. В биографията на този екип са записани и най-доброто военно летище, не само у нас, но и на Балканите, столичното метро, автомагистрала Тракия. Това са последните 23 км от магистралата, т.е. отсечката от 187 до 210 кръговото кръстовище. Този голям бял лист представлява желанието на проектанта да ни покаже какво трябва да направим. Значи това е неговата идея, което е отгоре, се нарича надлъжен профил. Тоест, това е трасето на магистралата, как ще мине през терена, съществуващия терен. Което е чисто инженерно решение. Къде какво трябва да се изкопае, къде какво трябва да се насипе. А това тук отдолу е все едно, че гледате под него. Все едно, че гледате магистралата отгоре, как трябва да изглежда. Или горното, ако е надлъжен профил, това долу се нарича ситуация. Но тук беше вече борбата дали българска фирма въобще може да спечели голям инфраструктурен проект. Тук беше нивото на по-скоро да подготвиш онази оферта и да покриеш онези критерии, които тогава възложителя в лицето по-скоро дори не на българската държава, толкова колко на европейските банки, поставиха една много висока летва. И ние се промушваме през гледани уши и направихме добрата оферта. Тук миналата година за първи път възложителя пожела банкетите да бъдат бетонирани. Да не бъдат с трошенокаменна настилка, да бъдат бетонирани, което позволява по-добро оттичане на водата и съответно по-добра поддръжка на самата магистрала като цяло в последствие. И те се бетонират от края на асфалта до началото на канавката. Нали, тук може да се види и канавката. Канавките, които ние полагахме, са два вида. Едните бяха сглобяеми в по-недостъпните места, а в местата като това, които са по-достъпни, закупихме специална машина, която минава и ги излива на място с много висока производителност, работи по корда, с електронно устройство, нивелирано от геодезистите, и канавките, можете сами да видите, стават идеално подредени. Много лесно, много бързо и много качествено. Тук за първи път приложихме тая технология. Нали, рецептите за самия бетон са разработка в нашата лаборатория. Самия бетон, той си остава така веднага след полагането, без да е необходима никаква друга обработка, с изключение на едно пръскане против съсъхване, да не се изпаря бързо влагата. А най-голямата смърт за пътя е водата. Значи, като няма добро отводняване банкета, като не е оправен, водата да не се изтича както трябва, естествено, че пътя се страда, да. Там, където се движат колите, там се прави с най-качествения асфалт, нали, който може, с специални фракции, устойчиви на износване, които фракции специално ние ги караме от около 130, 140, 150 км и някъде транспортното разстояние. Вследствие на тежкия трафик, нали, те издържат наполирани и е гарантирано, че при необходимост,
колите спират така добре, както и когато е бил нов пътя. А тук е така наречената аварийна лента, където колите не се движат, само спират по необходимост. Затова тя се прави с, как да ги кажа, обикновени камъни, обикновени фракции, които са от местни източници. Тук не е нужно да има такъв добър коефициент на сцепление, понеже и самия асфалт не се износва така от колите. Затова има такава разлика между двата вида асфалт, визуална дори. Така и на този участък за първи път един вид пробно се асфалтира и средната разделителна ивица между двете платна за движение. Това нещо също подобрява експлоатационните качества на пътя, пречи на водата да прониква в настилката на пътя и по този начин увеличава дълготрайността на настилката. И ако погледнете надолу, ще видите, тук са 10-15 метра насип направени, който е абсолютно изкуствен. Нали? Тази земна маса е докарана, камъни, всичко е докарано от външен източник. В последния участък пък на магистралата, където е много равен терен, там пък трудностите са от друго естество, че вследствие на равния терен преди много години се е решило и са направени оризища. Там имахме трудности с тия оризища, понеже магистралата минава много ниско по терена, така обикновено се проектира за икономии, да няма големи насипи. Тя пък лежи в самата вода на терена. И там също срещнахме големи трудности, до толкова, доколкото денонощно сме изпомпвали вода от определени места, насипвали сме с допълнителни скални материали, само и само да заздравим и основата на насипа, който макар и малък трябва да бъде здрав. Навсякъде има трудности от различен характер. И това е пътя на камъка. Значи от кариерата всичко под асфалта, някъде около метър и половина е само от тук. Под асфалта около метър и половина е всичко от тук. Този голям насип е изпълняван на пластови от по 30 см. 15 метра на 30 см, като ги разделим, са около 40-50 пласта. Направени на всеки пласт трябва да мине геодезията да заснеме дебелината, нивото. Лабораторията трябва да мине да го окачестви. Това нещо, освен в височина на всеки 30 см, става и в дължина на всеки 30 метра. Тези машини, които са при нас, могат да осигуряват примерно около материали, инертни материали за около 2 км магистрала на месец. Тоест, значи колегите долу от магистралата, ако могат да копат и да насипват по-бързо, ние тук ще им осигуряваме по 2 км на месец. Безпроблемно, по всяко време на годината. Това е един от най-големите изкопи, който там сме правили. Само в него има стотици хиляди кубици материал, който трябваше да бъде извозен. И поради факта, че голяма част от него е негоден, да бъде закаран на депо, а на негово място, вместо да се използва, както преди години е правено в част от нашите пътища, материала се е използвал, се докарват материали от външни източници, от тъй наречения голям баир, където ние сме обикаляли, сондирали сме, взривявали сме, с багери сме копали, лабораторията се е намесвала и сме подбирали най-добрия материал, с който може да бъде направено. Ако, примерно, в 1 тон асфалт, като асфалт, в него, примерно, има 900 няколко килограма камъни, които идват от тук. Значи, основното при производството на това нещо е камъните да отговарят на определени размери и форма, да няма плочки, да няма пръчки и известни показатели за мразоустойчивост и така нататък. Този камък отговаря на тия неща и освен това, значи, когато се произвеждат тия фракции, те трябва да са абсолютно чисти, т.е. да няма в тях някакви по-ситни или по-едри късове. Общо взето с нашите инсталации това го постигаме и затова нямаме проблеми с асфалтовите пази и с бетоните, които произвеждат други. Сутрин почва в 3 часа базата да произвежда асфалт, защото карат до Плевен, за да може от порядъка на 6-7 часа да пристигне в Плевен, да почнат да работят хората. Когато работехме на магистралата, последния месец работеше денонощно асфалтовата база. 5000 тона сме стигали, това значи, че трябва да се докарат 5000 тона камъни и да се извози 5000 тона асфалт. И това нещо трябва да става без никакъв проблем. И стана. Това съоръжение е асфалтосмесител.
който е може би последна дума на техниката. Италиански е, Марини, една от най-известните марки в целия свят. И е съвсем нов, монтиран е тази година, специално за автомагистралата. В съседство може да видите и стария смесител, който е, мисля, че от порядъка на 20 години. Му е възрастта, немски, много добър смесител също, но просто устарял за времето си. При максимална производителност 50-60 тона, този е с максимална производителност над 200 тона, значи реално сме работили в работни условия с 200 тона в час. Това е припускането, издава звуков сигнал да предупреди всички, които са наоколо, че се пуска машината, за да знаят, нали, има движещи са части и така нататък. Това си е нормална сирена, не е някаква аварийна. Нали, това са бункерите, външните бункери, където се поставят материалите. Това кръглото е така наречения сушилен барабан. Там минават, изсушават се фракциите, загряват се до зададената температура, тия елеватори се качват горе. Това, което се вижда отвънка по цялата машина, са изобразени на монитора, за да може оператора, машиниста, във всеки един момент да следи действието на всеки един елемент. Това са бункери за външно дозиране, бункерите за инертни материали, събирателен лент с дозатори. Нито един от тия, които са станали оператори, не е дошъл и е станал веднага оператор. Той минава известен период на работа по цялата машина, ако щете, и с лопатата. Това нещо помага те да я познават основно и изцяло, за да може като светне тук нещо на екрана, той да знае физически къде се намира това нещо и ако се налага да отиде на място, да го провери, да го отстрани и така нататък. Две неща трябва да се спазват стриктно. Дозирането на инертните материали и смесването им с битума. Това са изискванията. Когато се работи на магистрала, човек трябва да има две бази. С едната база произвежда основната лента, така наречения сплит мастик, а с другата база произвежда аварийната лента, защото е най-добре да се полагат едновременно. Вие минахте по магистралата, видяхте асфалта, износващия пласт, голямата част е направена тук. Аз бях дълги години началник на лабораторията, така че щом аз казвам, че е добро, значи наистина е добро. Статуята, която виждате тук отляво на мен, е статуя, която е на Ставри Калинов. В нея са заложени много символи, по-важни от които са. Това е горе лъва с малкото лъвче и другия лъв. Това са намерени теракотени плочки, които са намерени тук от преди 5000 години. Тези фосили тук са разкопки при самото строителство на магистралата, при тези големи изкопни насипни работи. Това е зъб, най-вероятно от някакво животно, това е някакъв охлюв, това е някакъв плод, който се е вкаменил. В самото начало при започването на обекта срещнахме трудности с археологията. Голяма част от трасето на магистралата минава по стария римски път Вия Понтика. Има много археологически ценности, които трябваше да бъдат съхранени, разбира се. Това тук отпред е една статуя на професор Старчев. Започваме от колелото и стигаме до това вдъхновение, което всъщност са крилата. И пътя това е движението на човека и неговия дух. А духа не е материален. Последната година с така приблизително мога да кажа, че имаме със средна и голяма големина на обектите, за които участваме. Средно на седмица се падаха, така правихме една сметка с колегите, около 2 големи търга да се попълват. Най-голямото е, че виждаш нещо, което излезе от ръцете ти. Директно си отговорен за това, имаш правата да го направиш, носиш си задълженията, правиш го, виждаш какво си направил. Оценката е много бърза, става или не става и така. Всичко това, което го виждате тук, го имаме и в действителен истински размер в нашата автомеханична база и работилница. Това са всъщност машините, с които ние реално свършваме работата по изграждане на пътищата в страната. Не е въпрос само да купиш едни машини.
И не само да ги имаш, но трябва да знаеш как да се управляват и за какво точно в един цялостен технологичен процес, точно коя машина е необходимо да купиш, коя машина е необходимо като я купиш, като я доставиш по-скоро, тя променя технологичната схема на работа. Ако работите са изпълнявани по един начин, с една нова съвременна техника, те започват да придобиват по друг начин се подрежда самия технологичен процес. И всичкото това се оказа една наука. Много интересна и която аз съвсем с удоволствие преподавам в момента на студентите. Изключително съм изненадан, защото аз преди да започна да преподавам, бях предупреждаван многократно, че в класа ми най-вероятно няма да идват студентите, ще отидат по двама, по трима и ако дойдат по-малко от 5 човека, въобще да не водя лекции и така. А пък сега се оказва, че първо курсът винаги е пълен, студентите слушат, освен това идват и допълнително. От други курсове идват и те слушат просто, защото им е интересно. След като завърших, ми предлагах още тогава да остана в катедрата като преподавател. Аз тогава категорично отказах и това е другият така преломен момент в живота ми, защото бях с идеята, че аз много малко знам от това, което съм учил. И тогава казах, да, аз мога някога да стана преподавател, но най-пред трябва да науча това, което ще преподавам, трябва да го знам добре. И затова пожелах да вляза в практиката и тогава още имаше разпределение и по разпределение отидах в Стара Загора, пътно управление в Стара Загора и там започнах всъщност. Това беше награда за най-бързо развиващ се млад менеджер, която де-факто с почването си на този обект и с година и нещо работа по него, моите ръководители са преценили, че съм заслужил този приз, защото реално погледнато значи, този обект е един сериозен обект, един сериозен проект за 20 и няколко милиона. Нали? По самата метростанция остават вече архитектурните работи, които са довършителните работи, които смятам, че в рамките на една година могат спокойно да бъдат направени. Когато един човек така изпълнява една такава конструкция за първи път, както казвате, малко така му е под лъжичката стегнато, както се казва. Значи изпълнявахме една много сериозна плоча, която беше цялата на скеле и нали, ако само една подпора подаде, нали, всичко може да слезе на земята. И така, докато изпълняваш над 1000 кубика бетон, беше нали, и всичко мина идеално, така да се каже, пътя минава вече над тази плоча, но преди да приключи всичко и да декофрираме, нали, беше доста напрегнато за нас. Ние възстановихме и булевард Сахаров в предишния му вид, който беше преди започването на работите, изкупните работи за метрото. И съответно това го направихме в сроковете, които трябваше да стане и самата конструкция на метрото, от което хората от района предполагам, че са благодарни, защото в крайна сметка се решиха много от проблемите.